Аз съм Алекс. Аз съм Елина, а вие сте в канала на Александра. Суши. Това беше прекалено критично, да. Ако се чуете какво правим тук, има описание. Нещо изключително ново и хубаво. Така, както се разбрали, ще оцеляваме тук само, честно, абсолютно честно, в този двор, така да го нарека. Моя двор. Да, ако искаш другия път, може в моя. Да, това е по-яко. Ма без барбекюто. Добре, Тут, там е моя. Айде с барбекюто. Ма там има храната, това е Да. тъпо. Ето там е моята къща, ето тук има едно барбекю. Ние вечеряме през Буренца и... Така, храна нямаме. Забравяме. Нищо къща е там, но ние не можем все пак. Забранено. Ако ни се дояде, е изключително много сега. Ще вземем това. Да. То. Направо да започваме. Само да кажа, ние ще прекараме една нощ. В смисъл, да ви го обясня. Една нощ как да ви го обясня, чекай малко. Значи, като стане 1 часа, тогава се тръгваме от дворът. Слава Богу. Да. Съм Ще спим, няма да спим много. Може да спим на... Да. Боли ми ли господи? Покажи. Настъпи Хохлюв, перфектно. И къде ще спим? Тук. Това тук ще си го измисли, честно. Не че спим много, ние ще спим 30 или 1 час. То зависи. Буквално не това ли ще спим, верно. Аз буквално трябва така. Може да ни вземем някакъв нищо. Може върху гумите и да сложим нещо. Ние още не сме... Да. Още не знаем какво ще правим. Имаме обрач и тротинетка. Забавното. Чакай малко. Като цяло тук ще спим. Няма да спим много, ние ще спим 30 минути. Ще бъде изключително удобно. Да, масата да спим. Да. Хора, тази маса е по-малка от нея. Знаеш, че там е килим. Може да спим там на килима долу. Да, е там. Да. Аз отказвам от това предизвикателство, шегувам се. Не, може. Не. Ние тук можем да вземем онова и да го постелим тук и да спим. Тук според мен ще е по-удобно, не знам за теб. При камъните. Да, защото там е такова неудобно. Тук може да го направим равно, може да сложим плочките. Където ни е главата, защото да. Кажи, това може да сложим. Окей, намерихме си нещо. Върху това ще спим. Перфектно. Между другото, това се снима лятото. Мисля, в края на лятото. Във Враца изключително студено в края на лятото. Идва Хелуин. Да, обаче не. Идва Хелуин. Ние това ще го таковаме, когато идва Хелуин. Сега е краят на лятото. Сега е 30 август. Не знам. И да, като цяло... Едно нещо. Имаме 10 000 колела. Да. И затова ние ще го качим някъде към Хелуин, някъде там. И да. И затова хич не се стъмва буквално в момента. Само чакайте. Буквално е 9 часа. Само това да го правим и се връщаме. Така, Алекс ще си само вкъща, че да си остави слаймът. Това не сме нарушили правилата. Тя няма да взима нищо. Какво? Да, аз казах на хората, че си влязла в къщата, обаче нали, не нарушаваме никакво правило. Само си го оставила, защото тук няма къде да го оставим. Тя не е взела нищо, така че... Да, забравих или ви показах, не знам. Ама тук ще спим. Ще си свием краката. На нея ще е перфектно, ама на мен не. Преди да кажете, добре, къде ще сложите главите? На тези камъни. Снимай. Хилос, хора! Хилос! Вижте ми. Каманяс.
Слей! Което си клошар. What? Ние сме бедни. Предизвикателство за YouTube. Айде, нова тухла. Оха! Ако знаеш колко ме боли. Чакайте. Аз тук ще сложа друга тухла. Тая тухла! Не! Що? Защото на нея седят нещата и ако духне вятър, това ще падне. Той не духа сега толкова много. Ли, сложи го! Ще сложа това. Какъв това каманян? Перфект. Добре, готови сме хора. Това е нашето творение. Нищо. Ето, това е нашето творение. Нямаме храна, както ви казахме. Да, тя е вечеряла, но аз не съм. И ако много ми се приреди, ще влезе да хапна, не се бък. Не може. Може падна. Това е тренировката и. Между другото, ние трябва да тренираме, верно. Това е към правилата. Така че взимай една гиричка, в нашия случай камък, и тренирай. Това е супер лекичко, буквално. Да, ето ти тая гиричка, взимай я. Ти сега ме снимай мен, докато държиш гиричка. Тежка ли че? Не. Добре, дръж. Аз мисля, че изпускаш на краката си. Внимавай, бини с камерата така. Що е толкова смазно? Ко съм яла кюфтета с сосли? Добре. Тренировка. Внимавай да не падне, защото е завързано и там. Тренировка. Трябва направо да спим. Така, докато това го построим, докато сложихме кашоните, докато ги откъснем, дрехите заради това. докато ги сложим, докато ги скъсаме, имаше много работа. И затова стана почти 12. Знам прекалено сето за 12, но какво да направя? Всъщност на камерата изглежда все едно е ден, ме погледни. Все едно е ден и вали. Буквално погледни. Да, все едно. Иначе е синьо, тъмно небето. Тъмно синьо небето. Аз се кача на по-високчкото. На по-високчкото. Не мога. Аз се кача на мотора. Имаме мотор, ще издигаме. Да, 2. На един за мен. Да, аз си заплювам синя. Аз си заплювам. Чакай. И синя. What? Окей, аре ще лягаме ли? Тренирам. Не бе, не, what? Айде, ела да спим, бе. Така, ще го потука. Ох, боже. Перауня. Трябва се вижда. Добре, вижда се. Ти къде ще легнеш? Където не е мръсно. Това всякъде. Аз легам по средата. Не може по средата. Това няма да го местят много. Не знам къде да легам. Окей, така. Проблем! Измисли по някакъв начин. Аз тук легам. Да, ако дойде някакъв паяк, страх ме. Може ли да спиме така клетва? Не. Това е правилата. Защо на това? Може на земята. Не ме да спай. Просто ме е страх. Ние ще спим само за 30 минути или час. Може цяла вечер да спим, а това ние ще си изгърбим. Избери къде ще спиш. Айде, аз съм. Тук ще спиш. Да, защото не там ще падна при гумите. Защото като спа винаги се въртя. Ето. Айде, 30 минути да спим. Айде. Главичката е на камъка, само няма да се треснеш. Лекичко. На камъка. Не може. Може. Малко ми е. Голямо. Като ти е малко. Не искам, така ми е удобно. Аз си сложа качулката, за да не си мърса. Буквално аз имам яке. Добре. Аз ще го сложа за безплатница. Окей. Не също с него. Слагам го на простора. Слагай го на тренировката. Това е тренировка, е. Не стой. Да, разглавно се е много надолу. Здравейте хора, така ще свърши клипа. Да, той скоро ще свършва клипа, така че... Дай тая разглавно. Това е много тъпо.
Защо? Просто гледам небето. И гледам на Елина якето просто. Бате, какво плъскаш, бе? Здравейте! Си оправям възглавницата. Малячкото ще падне. Няма спокойно. 30 минутки нищо няма да се стане. 30 минути се изтърпа. Да. Всички лягаме да спим. Или 1 час, не се знае. Когато се събуди. Айде. Лека нощ. О, здравей! Айде. Айде, Лека айде, нощ. сега аз лягам да други. Ще ви снимам, когато Бате, стане. нямаме По-скоро вода. аз стана, защото Нямаме тя вода. не ме интересува. Аз ставам първа, затова ще ви апгрейдна, когато стана. Айде да заспивай. Хора, събудих се. Тъмно е, не знам дали виждате. Сега, тая камера ще го прави много. Алекс още спи. Няма да я будя. Ще я събуди след около 15 минутки. И да, ще ви апгрейдна, когато я будя. Окей, минаха около 20 минути, 30, не знам. И сега ще я будим. Алекс, ставай. Ставай, Алекс. Защо? Трябва да ставаме. Това сутрин е. Не, 1 часа горе-долу. Прегърбили се. Ох, аз като станах. Маменката, още ли си сънена? Стой. На нея много и се спи, хора. Тя спи доста. През цялото време, докато заспях, нали, преди да заспя, през цялото време я гледах, защото да не падне и тя най-сетне падна, като заспах. Браво, Алекс! Удобно ли ти беше? Ставаше, да? Всъщност. Не беше лошо. То ти затова не искаше да ставаш. Сериозно ли? Не, беше добре, ме просто се страхувах от мравките. Окей, айде ще влизаме ли вътре? Най-накрая. Айде. Това беше... Аз съм се още малко. Това беше, хора. Айде, чао. Това е... Кажи да си името. Това е заспалата Алекс. Кажи да е верно, кажи. Александра. Слушай. Аз съм Елина, а вие сте в канала на Александра. Елина Нецова. На Александра, слушай. Айде, чао.